Много ми е приятно да кажа добре дошла на Мария. Как си, бе? Ние чухме и видяхме, че ти излизаш заради Марая. Основната причина, която изтъкна, беше, че тя много ти липсва. Да. Успя ли да чуеш веднага след къщото заветното да? Ай, заветното да, гледай, ти като заговорихме за... Само да знаете, виж... че чух и заветното да. Това е съдба. Скоро да дойдеш с новина. Много ти се моля, чакай. Исках да кажа заветното мами обичам те. Да, заветното мами обичам те го чух веднага. Заветното да беше на моето предложение тази седмица да я изкараме цялата заедно, без да се разделяме нито за миг. И така си го направихме. Какво правихте тези два дни? Ами, отидохме при моята любов. Супер! Все пак може да чуем заветното да скоро. Заветното да може и да ни го чуете съвсем скоро, ако се отнася за брак. Шегувам се, да. Обаче пък веднага приехме неговата покана да му гостуваме и вчера се прибрах заради вас. Изненадваш беше този скандал с шеф Петров, предвид това, че дори и мъжете тогава не успяха да му се опълчат. А от тя цялата къща му скочи на голова. Обаче не се пощади нито себе си, нито него. Още по-изненадващи бяха обаче издобряванията ви. Как ще коментираш тези цветни отношения между вас? Аз на него съм му простила още когато готвеше и му предложих да му обеля чушките. Аз признавам, че ме изненадваха тези моменти от теб. Защото той има, както е прочел много други книги, прочел и онази пълна с обиди. И трябва да ти кажа, ги ползва за щяло и за нещяло. Не мога да му хвана нито да, нямам такъв набор. Той искаш да кажа, че не е злонамерен. Аз смятам, че той има едно голямо добро сърце, което е много наранено и е наранявано много години поред. Защото той има много голям набор от знания, отделно умения. Но не е признат точно заради това, че е доста полюсен. Как се прощава и въобще дори как се реагира на обвинението ти си компаньонка? Какви са тези 13 жени, един мъж на масата? Тая обида беше много грозно. Можех да й върна жеста, но смятам, че съм по-голяма и че това щеше да ме свали абсолютно на нивото на скандала, който поведе тя. И аз реших да се дистанцирам. Въпреки това казваш, че ще я съдиш. Ще ти кажа защо. Ами да, но след това реших, ние се сдобрихме, между другото. И аз съм такава. Да, видяхме. Значи аз както мога да обидя, така мога и да простя, ако има извинение. И ако виждам, че човека срещу мен е искрен и иска да и полага усилия да изчисти това, което е било. Говорим си в сладки приказки с Мария и Маги мисля, че искаше да попита нещо. Много любопитно. Значи, за мен поведението на Мекс не е оправдателно и според мен изобщо не трябваше да я простиш, но това е моето мнение, защото тя ти влезе много ребро в личното пространство и това не е достойно от нейна страна. И ми се стори, че прояви някаква слабост. Прояви слабост за това, че прости на шеф Петров обидите, прояви слабост за това, че прости на Мекс толкова рязко влизане... Прошката не е слабост. Да, прошката е ясно. Да, не е слабост, но не смяташ ли, че в един момент ще стане така, че утре тя отново може да злоупотреби, шеф Петров отново може да злоупотреби. Тази доброта... Тази доброта във времето няма ли да ти изиграе лоша шега? Защото наистина мен ми се струва, че когато си категорична и ти изглеждаш такава на екран, просто стана в един момент така, че ти не устоя на тази твоя категоричност. Напротив, прошката е много по-силна от ситуация на скандал. Това могат да оправят само големите хора и като ако приемем, че наистина моето желание е било да дам пример на моята дъщеря и на всеки по-малък от мен, който може да вземе по нещо, нали, горда съм с тази слабост. Съгласен, че прошка трябва да се дава. Както днес казах, че моето мнение за Миглена се промени много след снощи, но колко пъти се дава прошка? Да. Колко пъти? Е,
Значи това означава, аз никога не съм те провокирал. На мен Мария ми изглежда като човек, който адекватно да ти да ме прошка. Ако се качиш на главата, няма да има второ. Няма да имам мякоти. Просто ги дистанцирам. Аз опитах с Алекс. С Алекс опитах. Аз имам нещо, което си мисля. Ти ще кажеш дали не съм прав. Може и да греша. Не смяташ ли, че Мекс тия възпали, тия подразни страшно много егото и подразни това, че тя иска винаги да бъде център с това, с твоя жест с парите. Тя там, според мене, се жегна от това, че защо тя не се сети да направи такова нещо. Оттам на нея и тръгна злобата. Това не е им проблем, не на Мария. Разбираш, според мен, тя реагира първично. Това е първична реакция. Това беше проблема на всички. Само, че тя беше единствената, която така реагира на секундата спонтанно, защото явно и е по-слаб ангела в тази посока. Но, примерно, трябва да ти кажа, че Маргарита Хранова също реагира кофти. И аз бях безкрайно разочарована от нея, защото винаги съм имала голям респект към старите имена. Ще Мария и до Марги Хранова и до Сашка, Само отварям скоба. Значи, такова чудо. И начина по който ме описват, начина по който ме имитират. Ще видим видео. Това е такава грозна история за мен. Това е такова падение. Мария, ще имаш възможност да ги коментираш и Сашка и Марги Хранова. Слагам ги под общ знаменател, защото след малко ще видим едно видео, именно в което те коментират. Но само финално да приключим с Мекс в момента, като приятелки ли си тръгнат? Мекс до последно ме държа за ръка и не искаше да си тръгвам, защото ето виж какво става, когато... Няма опора. Да. Добре, продължаваме сега с една магия. Има едно нещо, което според мен също трябва да изясним. Нещо, което за което най-много е коментирана Мария, и това е мисията с благотворителната цел. Всички казаха, че всъщност тази благотворителна цел, която ти направи, беше изключително идейна, хубава, подкрепена, подплатена и всичко останало, но някакси не я изигра до край. Всички казваха, че може би трябваше да предложиш пари и да приемеш мисията. Тогава благотворителността щеше да бъде пълна. А всъщност се получи един момент, в който... Предлагам 6 пъти повече от тези, които дава... Да, но се получи един момент, в който се започна едно надаване с цел, за благотворителна цел. Защо всъщност... не надаваха и другите, ми дадох само аз. И понеже даваха... нямаше надаване. Момент. Понеже те даваха как ти танцуваш по бански, нали, доста прилепнал по теб. Когато излизаш от басейн. Да. И всъщност тук беше репликата на всички коментатори, включително и на нас студиото и в другото студио, че всъщност ти се раздаваш много за камерата, а не пожела да се раздадеш за каузата. Момент. Как би отговорила на това? Точно. Сега ще отговоря много точно. Когато излизам от басейн, мога да бъда по-бански, смокър-бански, прозиран. Когато се снимам във видеоклип, мога да бъда секси, прекалено секси. Мога да правя каквото си искам на точното място, с точното облекло. В 22 часа или колко беше там, защото ние нямаме часовник, но в 8 часа почва лайв. Час и половина по-късно, когато хората са седнали със своите семейства, защото както твоето, така и моето семейство гледа. Аз съм гримирана за ефир. Сложила съм си дрехи за ефир, а не за басейна. И да се съблека по прашки. Те гледат и басейна по това време. Както минаха младите момичета. Те гледат басейна по това време. Само, че едно е да излизаш с мокър бански от басейна, друго е от дивана да се съблека по прашка. Тоест, помисли, че Big Brother може да провокира по начин, по който ти не би се показала в това точно. Да, точно така. Защото ако бях, щях да се снимам и за много списания с такова съдържание, които са ми предлагали много пари за тази работа. А всъщност за благотворителна цел не пожела да бъдеш провокативна. Затова исках да го изясним това нещо, това беше най-коментираното. И за всяка една благотворителна цел, защото аз в този момент не знаех, че съм учила най-слабата точка в мен, нещо, за което и да нямам давам, както и за много други, но това са неща, които не се афишират. Те се правят за това, защото ти искаш да го направиш с твоето сърце, а не за да си направиш пиар. В същата вечер те ни дадаха за първи път тази възможност. И аз се приех. Добре, искам да те попитам, аз ли бях единствената, която има 3000 лева в джоба? А не, това не го коментирам. Чакай!
Не, това не, защо не го коментирате? Не го коментираме. Отвън се коментираше факта, че ти не прие мисията. Ама защо вие не го изкоментирате? А защо вие не изкоментирате, че някой сяда и дава 3000 лева срещу една огромна... Не, не, коментирам. Не, между другото, Мария коментира. Не, бе, аз запитам, защо коментират дали съм се събляко, а не коментират жеста, който съм направил. Не, не, напротив, коментирано е много. Позитивно смисъл. Жеста е жеста. Смисъл, това не е спорно. Аз обаче, според мен, това е моето лично мнение, ти отказа да приемеш предизвикателството, защото ти се сториха 500 лева твърде малко, именно заради това предложи 3000. Ако Биг Брада беше предложил и той 3000 на твоите, би ли тогава, щеше ли тогава да се замислиш дали не би направила пак предизвикателството? Точно това говорим, че се превръща благотворителната кауза в едно надцакване между Мария и Биг Брада. Добре, така и кой печели от цялата работа? Децата, които... които имат това най-хубавото, което се случи. Сума да приемеш предизвикателството. Не. Ама тя Мария няколко пъти вече казва, да ще се види, че някой друг също дава. Не ми се видяха малко. Нека да минем нататък, защото вече разбрахме позицията на Мария. Ето, това е точно, извинявай, зайде му ако. Дай му акни вече. Да, разбрахме позицията и в крайна сметка най-положителното в цялата ситуация, че тези 3000 лева отидоха в една много благотворителна инициатива за деца. Продължаваме отново, връщам те в къщата на Big Brother с още една твоя бивша, мога да я нарека, приятелка, защото с нея дори на финала, преди да излезеш, останах с усещането, че в действителност не успяхте да се сдобрите. Енджи Касабие. При са тия разговори направо, че към аз съм изменена от тебе. Като два дена разхвърляш багажи, хвърляш... Аз? Какви багажи съм разхвърляла? Еми, то в стаята... Да, съм в две кишати събрана. Не, ти ги махна, затова ги сложи. А това е неуважение към човека, с който си бил. Ама ти защо се казва? Не се карам. Айде, ще си го... си сложи вътре вещите. Соня, ти кажа... Ма какво да ми кажеш, то такова просташка история? Твоята тя просто няма. Просташка? Да. Не можеш ти с някой, с който си бил толкова време, даже си слагаш от бойта пудра на лицето и тук сме били едно цяло. Човек, аз не съм казвала нищо. С една баня и така нататък. Аз не съм казвала. Аз да си събирам багажа, пък ти да си растиваш твоя целия. Това е много грозно отношение към мен самата. Ама за което аз няма да ти се разсърдя. Добре, аз махам всичко, аз просто си ги разпространи. Сега не ми ги прави тия филми, много че се моля. Прекаляваш. Казвам само, че не те е срам. От два дни да реагираш по този грозен начин спрямо мен. Какво съм казала? Даже сутринта обясняваше на Ваня. Моята стая, моите неща, моите... Заклявам се във всичко. Енджи, не съм казала нищо нарочно. Енджи, значи ще ти кажа. За мен ти постъпи грозно, не дамско, не за дама, ако имаш такива претенции. И на мен това не ми харесва. Няма да се... Вече да си ги преместиш, няма смисъл. Но аз съм да го направя. А как го направи? Аз се извинявам, ако нещо от мене. Нима прекъсвай. То цирк, дето ми го вдигаш тук в последните два дни, не ми харесва. Ако това ти е маниер на общуване, още по-лошо за твоите приятели. Аз няма да остана сред тях. Мога ли аз да кажа? Нищо да ми казваш. Аз съм те чувала как разговариш с хората. Как знам говорим? Какъв маниер имаш. Може ли да ми кажеш? А, не, аз оценки не давам мен. Тези номера, обаче, дед ги въртиш на шеф Петров, не на мен. Аз не ти се карам. Аз не се въртам номера, аз не ти се карам. Аз не въртам номера. Аз не ти се карам. Аз не въртам номера. Ако искаш, можеш да поплачеш. Аз няма да си поплача. Аз не съм поплачала, защото шеф Петров ми е казал и ме е псувал. Натоварваш ме. Може би аз наистина разпространих моите неща, когато ти махне не, нещата. Ти просто реши, че си отива един силен характер, реши да си, че чрез заемането на тая територия ще вземеш мястото на някого. Няма кой как някой? Да стане. Кой някого? На мен. Аз мисля, не искам повече да дълбая в това нещо. Остави му на мир. Искам да си изкарам добре. Добре.
Мария, аз си признавам, че тук ми се стори ти много несправедлива към нея. Малко влезе в ролята на шеф Петров, без да й дадеш думата, тя да ти обясни. И тя изглеждаше като тази, която не разбира какво се случва. Точно така. Има хора, които държат да изглеждат, че не разбират. Да има състрадание към тях нон-стоп. Да бъдат унеправдани. Да бъдат и първият път, когато плачеше, когато шеф Петров, нали, така, и той даже спрямо нея не беше никак груб, ако сравняваме скандалите. Мисля, че тогава един момент, стана стриф между един вас. Не. Изобщо не е станал тогава стриф между нас. Кога стана? Тя държи да си изглежда жертва и да парадира с това, че не разбирам и като не разбира, какво правиш български формат. Как пък разбра, като ти, предложихме да спиш в моята спалня и да бъдеш в отделна баня и в отделна туалетна. Това как точно го разбра, а не разбра, че когато някой си тръгва в чиято спалня спиш ти, ще го изблъскаш за качалките, ще си сложиш твоите, ще ми махнеш багажа. Това ли беше нещо, което те подразни? Битовизма са за качалките или преди това се къкреше нещо? Да, разбира се, аз нито съм вечерила, нито съм се хранила. Особено когато има недостиг на това. Енджи и всички разполагаха с моето кафе и да ми падаше след обяд кръвното, за да мога да давам и на тях. Всички пушиха от моите цигари. И имах една единствена ябълка, която си пазих всеки ден, до момента, в който вече съм много гладна, разбираш? До тогава. И всеки ден си имах по една такава ябълка. А тя, дето си слага ядени бурканчета с стахан, с не знам че какво, само бели черви не събирахме по шкафовете, накрая тръгна да ми обяснява как моята ябълка щяла да се вмириши в рамките, примерно, на няколко часа. А защо тогава вече не я изслуша? Може би искаш да ти се извини, тя се осъзна сякаш. Да ти кажа, тя не се осъзна, тя беше до край нагла и безпардонна, това не е излъчено. И тя няма да получи прошка в живота от мен, нито държа да я познавам повече. Аз празни приказки не говоря. Тя ми досаждаше през цялото време, когато аз си казвах, че искам да си изкарам добре в моя последен ден, искам да събера всеки един детайл от къщата в главата и в сърцето си, да изкарам деня с всички, които обичам и уважавам там. И както си стоим отвън седнали с Цуни, и тя минава и казва: а ти защо така каза на Мария Интриган такъв, аз кога съм говорила за нея? В нашия диалог с нея няма нито един момент, в който аз си казвам: Енджи, ти ходиш да говориш зад гърба ми и хората ми казват, а още по-малко конкретни имена. Такова нещо няма. В нашия диалог има: как си позволяваш ти да местиш моите вещи, да ми събираш багажа и да разполагаш своя. И то не как си позволяваш чисто деспотично. А не е приятелски жест, защото още първия ден ми каза, че няма пудра за лице. Добре, че харесват моите обици. Че харесват моите обици. Че няма кафе. Съгласна и така с нататък. Просто ние я виждаме като една изключително спокойна, уравновесена, интелигентна жена. Ми така я показват. За това ми е интересно. Тя казва, че едва ли не е някакъв прекрит дразнител, която влиза ребро до бутонките, но понякъв... Това виждам аз. Да, значи да ти кажа, добре. Освен впечатленията, които би могла да натрупаш за всеки един от къщата, като присъствие, като епизоди, защото не могат да бъдат 24 часа епизодите и да се следи диалога внимателно, без да казвам, че някой манипулира кадрите, които се дават. Мисля, че за нас най-вече говори онова, което е отвън. Работата ни, стабилност в работата ни, стабилност в отношенията с хората. Значи не си спомням до този момент за толкова години,
някъде някой да е казал, че му дължа пари, че съм го излагала, че не съм свършила това, да, което добре, съм... Добре, Мария, искам обаче да продължим неща. И... Окей, не с Енджи, само мисля, в че... медийното. За Енджи мисля, че приключихме вече. Да, бих искала да продължим с едни други две дами, с които отношенията ти обаче не бяха много стабилни, бих казала направо нестабилни. С Марги Хранова и Сашка Васева. Защо имаше такова напрежение между вас? Значи, като цяло... Имаше денонощно напрежение, което беше насочено към мен. И това беше, защото те си ме определиха като, може би, най-силния играч, тъй като аз нямам недостатъка на шеф Петров да обиждам, а имам качеството да контролирам ситуацията, и то с тежки аргументи и думи отдолу. И те си ме определиха всички по този начин. Добре, и във всяка една минута имаше така стрелички. Както от тук я хвана, почва да идва от тук. Аз ти предлагам това да чуем един разговор между тях, двете, за тебе, тъй като предполагам, че не си го виждала и не си го чувала. Тия в фолка съм виждала и от други много позитки. Е така, стоят. Е така. Те не сещате, че са... Смешни. Точно това, убийствено смешни. Убийствено смешни. Те имат високо его, което им е създадено от контакта им. Отиват в дискотеката и виждат някаква еуфорична публика. Нали? И те отиват и си мислят, ли, аз съм страшна звезда, бе. Чакай, трябва нещо да направя. Много някакви е капризи страшно да покажа, за да ме оценят, че съм много наистина. Много е страшно, когато човек на плещите си не може да поеме славата. Да поеме славата, точно така. Това е много страшно. Много страшно. И ставаш смешен. Ставаш смешен. Защото почваш такива пози. Така пушат, нали? Устните са така, нали? Да. И не се усещат, че говорят на диалект, на меко, и го смятат, че това е някакво предимство. Но той не е предимство, той трябва да прочитат, да завършат малко българска филология, да знаят как се говори. Не. И са изкуствени. Може да смеш... Така може да смееш. Не, естествено. Отпусни се. Смей се, когато ти се смее. Не бъди позор. Естествен бъди. Естествено. Не, това е един вид като нещо да... Да си ексклюзивен, нали? Специален, да. То смякне, ми кажи. Стигаме да смяна. Според мен не са имали... Не говоря конкретно, примерно, за някои хора. Не говорим конкретно, говорим философски. По принцип говоря. Философски. Не говоря за беда, философски. Разбира се. Това значи, че те не са имали никога коректив някой да ги свали на земята и да каже, мацко, я... Не се прина. Не се прина. Да. Еди, каква си е мис? Застани си на местото както трябва. Да. Да бъдеш и стой нормална. Примерно. Да. Не са имали коректив. Не, имали са коректив, защото коректива в България наистина е жълта. Преса, тя ги сече. Не, мъж до себе си, който да ги тури на земята. Право си. Да имаш мъж до себе си, ама мъж като мъж. Мъж, да. Да кажеш така. Марта, или еди кой си, еди каква си. Защото колкото пъти, примерно, нещо ми се е случвало, не съм вървяла във въздуха, върчава. Да. Пази сляпо да прогледа. Нали? А път да аз прогледам. Гледай как гледаме тази... Мария ли? Да. Тя много се хапе. Тя не е само теб. Тя и мен, и Енджи, и много хора. Значи си е такъв характер. Но просто аз не искам с нея да влизам в конфликт. Защото с нея влезеш ли в конфликт, то няма оправия. Виж, че няма оправия, да. Коя зодия е тя? Съедлив човек. Чуда си. Как е живяла? И защо с мъж? Не може да се е потискали мъжете, защото такива богати и известни, тя това сега така да са. Сега избиват балансите тук, да. С усмивка гледаш видеото, между другото, като че ли не им се дослужи за това, което чуваш в момента. Даже да ти кажа, смеха ще бъде единственото, с което ще го изкоментираш, защото те... Имах чувството в момента, че гледам от тия буфо шоу. Много откровенно ме забавляваха. Плюс това... Така... Ще седна и сериозно ще си помисля. Те са сериозен
коректив. И ще се замисля да намеря някой мъж и така да ме сложи. Да... Добре, Мария, в момента с усмивка... Това е стратегията. Само маги за секунда. Да, тъй като малко напредваме с времето и затова трябва да изпреварвам и вашите въпроси. С усмивка гледаш на това, но видяхме твои искрени сълзи по отношение на втория ти брак. Ти разкри много от себе си, дори повече според мен, отколкото хората са очаквали. Какво те накара да го направиш? Какво те накара да коментираш личния си живот с бившия си съпруг Гущеров? Подхлъзнаха ме с едно узо, което беше в долу в ходилника. И ето на... Станах чувствителна, развързах пустата уста. Развърза устата, видяхме много наистина сълзи, разочарования. Това в рамките на това на шегата, но споделихме с някакви много лични неща. Бяхме пинали и беше готино и тогава аз по принцип това ми е тема табу. Изобщо се дистанцирам от всякакви коментари и така нататък. Всички, които са около мена и всички останали знаят, но тук така се случи. А пък и да ти кажа, много не съжалявам. Съжалявам, че проявявам някаква слабост и изглеждам слаба, защото аз съм силен характер и съм свикнала да изглеждам така. Няма как да не те попитам... Изглеждам... Не е хубаво. Няма как да не те попитам, защото и по медиите излязоха, няма как да знаем дали е истина или не, но имаше ли реакция от самия ти бивш съпруг и съответно неговото семействие в следствие на думите, които ти каза в къщата? Какво толкова съм казала? Все пак разкри доста така свои... Разкри общо дето своята душа. Ти ако знаеш още колко мога да кажа... Заплашваш ли ги? Да ми се обаждат. Много ми е приятно, Мария, обаче давам сега думата и на нашите коментатори, ако имате някакви последни въпроси към нея. Обаче съм дава и си го задам. Давай. На кой смяташ, че липсваш в къщата, след като я напусна, обаче от гледна точка на това, кой те е приемал като най-висока конкуренция и всъщност е щастлив от твоето напускане? Смятам, че... държиш ли да ги слагам поред? Не, като сила, като сила на желанието. Айде, като сила поред на желанието. Мисля, че най-много за това, че си тръгнах, се радва Енчи. На първо място. Изключителен лицемер. На второ място, тя така се и позиционира в последния ден. Това е Джулиана. Защото тя винаги си търси някой, който сляпо да я води. Може и да не си отваря очите, тя върви след някой категорично. Оттам насетне другите смятам, че те се напрягат от определени ситуации, като е в предвид Сашка и Марги. Не смятам, че влагат... Не... Значи те си седнали с ликьорчето. Правят една разстановка. Правят една разстановка и разбор на ситуацията. За полувреме. Те гледат да си... Нали? И с кой да си чешат езика, сега гледат някой, който да е по-атрактивен. Това смятам. Не смятам, че при тях е стратегия, както при младите. Виж сега, едва ли имаме съмнение на кой липсваш обаче. И на второ място слагам Алекс. Нали? След на първото ще го вземат като... Два скачени съда, Енджи и тази Джулиана. Джулиана. Да. А на второ място слагам, разбира се... Видяхме обаче как се опитомява почти на живо един мъж. Така че, стара ген за клет. Ти как опитомяваш мъжете. Така че едва ли някой има съмнение на кой най-много липсваш. Цуни, все още дали е твой фаворит? Ами не знам... да. За спечелването на... Да. Значи аз имам така трима човека, които смятам, че са достойни да спечелят любимия ми формат. Това са Цуни, Тото и една дама, Ваня Щерева. Благодарим ти, Мария. Пожелавам ти. Цуни излезе много в такава светлина, го видяхме ние, поне това, което ни даваха. Много жалък беше в обслужването, обглиждането ти. Поне така се предаде. Ако да бъдеш джентълмен, означава да бъдеш джентълмен. Жалък. Не, те така го възприеха всичките. Може да ги питаш. Еми тогава, значи, събудете сте. Вие сте били в общ съм под общата психоза. Смехме всички тук за това нещо. Не.
Няма такава нещо. Дали било... Нямаме време да го разисти много възпитан мъж. Дали било преекспонирано ли на тебе? Това ти харесва да... Иво, чакай да се разберем. Кога ще ми платиш парите, че съм говорил добро за теб? Тъй се пише, че парите съм се взел. Чакай първо да видя какво си казал. Вижте какво. Финансово отношение предлагам да си ги уточнявате. Пито платено ще е, да знаеш. Само да прегледам материала. Знаеш, че Мария длъжна не остава на никого, така че ще ти ги... Свършихме, Иво. Оставам ви да си пиете кафето с нея до когато пожелаете и до когато тя пожела, защото винаги тя диктова правилата, както видяхме. Благодаря. Предаването остава да видите. Седмичния кулинар Мира Радева с вкусна и здравословна рецепта за палачинки от мюсли и кафе с последния напуснал къщата на Big Brother журналиста Антон Стефанов.